Петър подписах договор за една година и половина. Надявам всичко да е нормално. Доста различно от това в сравнение с периода, в който беше преди ти, с който учета така спознаш, какво очакваш от представянето на ЦСКА? Бих казал, че в ЦСКА винаги са брани най-добрите футболисти. Отпреди спознавам с Бадема и Апостол Попов, но като цяло всички момчета ги познавам, нали? Няма проблем. Днес ми се разделили с Ботев Пловдив и каква беше причината? Еми, чета по медиите, че съм бил освободен. Това не е вярно, аз сам поисках да се тръгна от Ботев. Не мога да кажа, нали, къде е бил проблема, но сам поисках да се тръгна. Добър ли беше периода за теб в Пловдив? Как би го окачествил? Еми да, нали, аз съм благодарен на Станимир Стоилов, че ме взе да играя за такъв голям отбор като Ботев. Само ме яд за феновете, защото не заслужава това седмо место с подкрепата, която давате. От кога е интерес на ЦСКА към теб? Сега това не искам да влизам, нали, подробности, но имаше, водехме разговори. Радвам се, че всичко свърши добре. Щастлив си, че се връщаш на българска армия. Доста добри години прекара тук. Да, трябва. Нали, радвам се, че се връщам в ЦСКА. ЦСКА съм от малък съм от този отбор и идвам да помогна. Виждате, че не всичко футбол е пари. Някога трябва да направиш компромиси. На твоя по-звътрешен полузащитник играят Тодор Янчев и Ивайло Чочев. Разговаряваш ли се той Чумалев на коя позиция ще използва? Няма проблем какъв ще играе. ЦСКА все пак не се представи толкова добре към точки. Как виждаш отбор през пролетния полусезон? И смяташ ли, че тима има шанс да игра в Евротурнирите или за нещо повече? ЦСКА винаги се бори за шампион. Ако не стане, най-малкото да играе да вземе купата, която отпадна. Цел номер 1 винаги бил шампион. И най-малко участие в Лига Европа. Вижда, че лятото отбора бе събран за 1-2 седмици. Нито подготовка води нормално, нито нищо. Надявам се с втория сезон да покажем на това какво фишиш в Лига. Здравейте, той почна. Я само два пикава.